като митрополит, а след това и като патриарх, негово светейшество Неофит, завинаги ще остане в сърцата на русенци с загрижеността си, с вниманието към проблемите на хората, с благородството си, но и с музикалния талант. Затова тази вечер, въпреки отмененото откриване на фестивала Мартенски музикални дни, реквием на Верди ще прозвучи макар и пред празен салон. Русенските музиканти от фестивалния оркестър го посветиха на дядо Неофит, който беше почитател на класическата музика. След 19 години в Русе като митрополит, Неофит напуска града, за да стане патриарх на цяла България. Русенци обаче продължават да го помнят като изключителен духовник. Силва Огопян се среща с дядо Неофит за първи път през 1998 година на юбилеен концерт на детския хор Дунавски вълни. Обичаше да ходи на концерти, ценеше музиката, особено класическата. Видимо така се радваше на детските ни гласове. Тогава той излезе не само да ни поздрави по повод юбилея на хора, но и да ни благослови. Освен достолепието му, той излъчваше една особена благост, която нас като деца тогава на сцената ни успокои. След години като журналист, Силва много пъти се среща и разговаря с патриарха. И днес очите й се пълнят със сълзи, когато си спомня за момента, в който Неофит й подава ръка. Имах лично премеждие, за което ми беше така много тежко емоционално, но той успя да ми помогне. И така с една неговата си блага усмивка да ме успокои, да изтрие тъгата и да намерим решение на проблема. Патриарх Неофит остава в сърцата на хората и със своята обществена дейност. Като русенски митрополит започва кампания по възстановяването на съборената църква Всех святих, а като патриарх отслужва и първата литургия в нея. Всички русенци искаха тази църква да се възстанови. Дядо Неофит естествено беше един от хората, който беше стожер на построяването на църквата. Негово светейшество е и в основата на облагородяването на Басърбовския скален манастир. С негова помощ в Руса е пренесена и частица от мощите на Свети Георги. Ние заедно с него ходихме в Ватикана и взимахме мощите на Свети Георги. Те още се пазят в църквата на Свети Георги в Руса. За русенци дядо Неофит винаги ще остане техният патриарх. Този човек е само голям. Топчащо за хората сърце. Той на никого нищо не е отказал, на всеки е казал добра дума. Мисля, че България е загубена от най-добрите си патриарси. Душе моя, душе